Здравейте, всички! Днес ще ви разкажа за TIKTOK Rewards и как можете да започнете да печелите чрез него. TIKTOK Rewards е програмата за препоръки на TIKTOK, която ви позволява да печелите награди в реално време, като просто поканите вашите приятели да се присъединят към TIKTOK. Лесно е. Всичко, което трябва да направите, е да използвате своя уникален код за покана или реферална връзка, за да поканите приятели. Да започнем. Ако сте нов потребител, не се тревожете, програмата за препоръки е отворена за всички нови и стари потребители. Просто се уверете, че програмата е активна във вашата страна. Ако работите за TIKTOK, за съжаление не можете да участвате. Служителите на компанията не са допустими за програмата. Няма нужда от минимален брой последователи или време за активност. Достатъчно е да имате валиден профил в TIKTOK и приятели, които все още не са се присъединили. Важно е да знаете, че не можете да препоръчате приятел, който вече е имал профил в TIKTOK, дори и да го е изтрил. Също така, не можете да препоръчате някой, който е изтеглил приложението, но никога не е направил профил. Можете да намерите своя реферален линк или код за покана в страницата за активност на приложението. Ако не можете да го намерите, проверете мрежовата си връзка или се уверете, че не сте нарушили някоя от правилата на общността. Не се притеснявайте да поканите много приятели в същия ден. В някои страни обаче има ограничение до 100 поканени на ден. Ако ваш приятел не въведе кода ви в рамките на 24 часа след изтеглянето на приложението, никой от вас няма да получи наградата. Не е необходимо да гледате видеоклипове непрекъснато всеки ден, но за предпочитане е да го правите, за да не пропуснете някоя оферта. Задачите трябва да бъдат изпълнени в определени периоди от време. TIKTOK Rewards могат да се обменят за пари, купони или презареждане на мобилни устройства. Проверете страницата за предимства и награди за повече подробности. Не забравяйте, че наградите са валидни, докато TIKTOK Rewards е активен. Ако програмата бъде спряна, ще бъдете информирани предварително. Надявам се това видео да ви е било полезно. Успех с TIKTOK Rewards и приятно печелене!